гледате едни скивани, гадни, шивани, тъпи, пияни педали! Погледнете Александър, погледнете и Константин, бига мухля! Вижте колко са пияни, колко са надрани, колко са заляни. Мухля! Вижте го е! Шемас! Тъп ще го удариш, това е майка. Вижте колко са прости, вижте и само е. Айван, и волято е за те. Да видиш, Косто. Where the fuck are you going, bastards? Ето тъпя Сашо е пиян всякъде и ме гони. Вижте го агресията. Агресия, погледайте агресията. Вижте другия. Ако дайте. Майка ми! Ай, махнете се, педали! Махни се! Махни се! Махни се, гей! Ако сме докоса, го дадеш по главата, ще те баве! Ще те баве! Ай, пиян педал! Махни се! Айде, разкарай се! Това са не пияни педали, е! Виждате ли ги? Ще извикат полиция. Вижте, иска да дай айфона, но не може! Не мога да го цели! Не! Тъп, заляме! С виски, маня. С уиски ме оля педала! Ай! Има утре! Ай, тъп, спри са, е! Най-големият педал, погледнете го само. Педал, тъп, Саш спри. Оставям телефона за малко, защото педалите са гадни. Абе, аз какво съм казал са? Тя не ме харесва еко, това е еко. Не мога да се полия с душа за... Так, пане, още се! То с гей ще полия, бе! Ай, мърги, ти стана нещо с тия си викал. Ай, спирай го това клипче, ще разбивам. Чакай да го спре.